групи абитуриенти, учители, родители. До мен стои един млад човек, който е на 15 години, 8 клас от езикова гимназия. Сигурно сте усетили, че се притеснява на такъв емоционален момент. Моля ви за аплодисменти да го подкрепим, защото той заслужава. За нас е изключителна чест да можем да ви организираме това хубаво събитие, да усетите празника по един по-различен, по-емоционален начин. Това, което Данчо каза преди малко, което прочете, че ви свършиха изпитванията от вашите учители, аз искам да ви кажа, че да, те свършиха, но сега ви предстои изпитанията на живота. Ще бъдете изпитвани от живота, но аз вярвам, че имайки такива хубави, добри, образовани учители до себе си и родители, ще успеете. Най-важното нещо е никога да не се предавате. Защото само единствено отказалия се човек, той се е предал. Затова ви моля, не се отказвайте, следвайте мечтите си, имате балони в себе си, пуснете ги, след малко ще ги пуснете като послание. Пожелавам ви една хубава и приятна вечер, бъдете разумни, но мислете и за бъдещето. Ще ви очаквам след години да се върнете в Добрич и да помагате за неговото развитие. За мен е чест, че мога да ви изпратя тази вечер и да ви поздравя с вашия празник и 24 май. Честит празник и секунда. Ще вляза във вашия младежки фонд. Ще си позволя само сега. Кметът каза: едно!